съм директор на издателството на Хира издателството, което издава тази прекрасна книжка от Ели, нашата приятелка. За нас е огромна чест, че можахме да направим тази книга. Също така да я направим в този вид, в който сме я направили. Аз страшно много се гордея с това, което сме постигнали с нея. Просто е невероятно поне за мен като изпълнение, съдържание, всичко това е в моята част. Аз сега само ще ви кажа какво ще правим тази вечер. Ще поговоря малко от името на управителя на издателството доктор Найденов. Тео Троев, нашия приятел, ще каже неговите думи, защото той е прегракнал малко. Отвълнение, да, разбира се. След това Антонета, която са нейни думите на задната корица на книгата, направи рецензията, тя също ще каже някакви неща. И след което Ели ще каже тя някакви неща, ще прочете малко от стиховете си, след което може да се задавате въпросите към нея или към нас и към който искате. И след това вече ще се забавляваме. Може да си купите за това книжки, за подаръци на приятели и така. Така ще се случат нещата тази вечер. Така че, нека да преминаваме първо към думите от името на издателството, от името на доктор Найденов, който ще ви каже нашия добър приятел Тео. Здравейте! Искам да ви кажа, че тези думи, които ще споделя сега от Петю, с пълна сила се присъединявам аз, тъй като и за мен е приятелка от миналия век. Гледаме към бъдещето, към нови хоризонти. Нови творчески хоризонти. И така, Ели Хорозова, това са, да казвам, думи на Петър Найденов, издателя на издателството Алхира. Ели Хорозова е моя много добра приятелка и дългогодишен колега. Как мога да опиша творчеството ѝ? Нейната поезия е като топла прегръдка, която те кара да се чувстваш у дома. Нейните стихове са сърдечни и искрени, като отразяват самата нея и нейната невероятна душа. Сега разбирате, що е прегракнал Петър. Много се вълнува човек, като ги описал тези неща. Ели успява да докосне сърцето на своите читатели. Нейните думи са като музика, която тихо се разлива, вдъхвайки живот на емоциите и мислите. Тя притежава уникален дар да изразява сложни емоции и усещания през простотата на своите стихове. Когато четеш нейните изваяни стихове, сякаш се принасяш в свят на топлина и разбиране. Те те карат да се замислиш, да се усмихваш, да се вълнуваш заедно с нея. Нейната поезия е пътешествие през спомени, мечти и истински мигове на живота. Тя успява да прикове вниманието ти, да те накара да се почувстваш свързан с нея и със същността на изкуството й. Най-важното нещо за Ели е нейното сърце, което прилива в доброта и любов. Тя е истински вдъхновител и ментор за всички около нея. Нейната подкрепа и ентусиазъм са безценни, а нейната усмивка винаги разпръсква светлина и радост. Ели е не само изключителна авторка, но и прекрасен човек. Не мога да изразя достатъчно колко съм благодарен, че имам възможността да бъда съпричастен като издател на нейното творчество и да я наричам своя приятелка и колега. Радвам се, че най-сетне този талант и дарба могат да докоснат сърцата на хората, които я четат и я познават. Ели, благодаря ти и казвам благодарим ти, всъщност всички, че създаваш красота и вдъхновение в света ни. Браво! Книгата е истинско бижу. Много благодаря на Тео. Сега и на доктор Найденов, също така. Сега давам думата на Антонета, която е редактор, да, също и от поетеса. От поетеса ще представи своята гледна точка. Благодаря. Здравейте, благодаря. Радвам се, че съм тук. И искам да кажа, че аз не познавах Ели Хорозова, също се запознахме по
познавам, да, запознахме се по имейли, чрез имейли, получих стиховете и бях наистина изключително така приятно изненадана да прочета такава дълбока, истинска, добра поезия. Добра смисъл, нали, не само, че е добра като хубава поезия, изпълнена с доброта. И така да разбера, че всъщност тази поезия е създавана така и доста отдавна и всъщност, нали, един автор, който от така за сам ранна възраст е бил изграден като един чудесен творец и поет. И много се радвам, че съм съпричастна на също към това, тази чудесна поезия да излезе и да стигне до хората и ще прочета думите, които съм написала. Навярно само авторката знае колко е пътувала нейната пътечка, за да достигне висината, с която ни дарява нейната богата, красива и добротворна поезия. Поезия събрала цял един свят и цял един живот. Кръговратът на годините в своята изменчивост и в своето постоянство се разгръща пред нас в една богата, наситена с топли багри палитра. С овладяно поетично майсторство авторката рисува невероятните пейзажи на детството и народната земя, топлият дъх на началото, зраещото семе, дървото, което се ражда от космическото усилие, а след това топло и осезаемо се разгръща през своите вечни и мимолетни сезони. Тук се извиват и пътеки недовървяни, спуснати от съня, прокарани от изгрева до залеза, тънки и боси, мамещи надалече, за да се завихрят в неизбежните трансформации и превръщания, с които един сезон се превръща в друг. Свежите нишки на пролета, радостта на лятото, мъдрата и пишна красота на есента и предчувствието за наближаващ хлад и зима се преплитат и отговарят като във вълшебен гоблен. Така поетесата може да ни разкрие как снегът като огън се сипе и жарта му не гасне. Всяка пряспа е скрито огнище, притайно в зимната пазва. Земното и космичното, вечното и мимолетното се смесват в красива сплав и тя извайва наситени със смисъл и живот образи. В тези стихове небето е слязло до тревата да отоли зелената и жажда, а златният месец се венча от иглика и рони ясни звездици в небето. По камъчетата на хубавите думи Ели Хорозова ни води по светове топли и богати, наситени с доброта и мъдрост, любов и женска сила. Всеки стих ни дарява поне по едно откритие, освежава и радва като жива вода на пролет. И колко още неизречено, загаднато, стейно крият тези стихове, за да протегнат мостове над времето и мостове към душите ни, за да ни дадат възможност да надзърнем в пълноводните води на истински поетичното и измили очи в тяхната красота и свежест, да преогледнем как огромно и звездно топти небето. Много благодаря за тази хубава поезия и много се радвам, че така вече всички ще можем да си отворим една страничка и да прочетем ние от тези прекрасни поезии. Браво! Много благодаря и на Антоанета също. Сега остана Ели вече да каже няколко думи, да прочете няколко стиха. Благодаря, Георги. Гого ще го наричам, защото така го познавам. Благодаря ви, че сте отделили от времето си и споделяте с мен този миг. Аз съм на разстояние много години от първото стихотворение. Учителя ми в 5-ти клас по литература взе мои стихове и ги публикува в един вестник. Но от всичките тия 10-12 местения, които сме преживели, нищо не е останало от тях. И всъщност аз така живеех. Поезията е и лекарство, и начин да отреагираш, и да бележиш израстването си, да се търсиш. Понеже много обичах физиката и математиката, и за мен хората, които обичат физика, пишат стихове, и мислех, че не е необходимо да учиш литература, и затова кандидатствах с математика и физика. Майка ми ме помоли поне да не е физика.
И това е малкото пъти, в които съм я чула и съм се съгласила с нея, приела съм я. И така учих за инженер. В това време също си пишех стихове. Явих се, помним си, на един изпит по топлофикация и професора стои и ме гледа, като не ме познава лично, и ми каза следните думи. Аз имах един студент като вас. Това е Велика Засян. И това не ме отрезви. Отидох да си изкарам направлението. Изкарах го и изведнъж разбрах край. Не е за мен това. И тогава започнах, освен стихове, да пиша и журналистика, и ме поканиха в Труд и в още няколко издателства. И аз отидох в най-малкото издателство на телекомуникациите и пощите, защото така си представих нещата, че човек трябва да тръгне от ниското, отдолу, за да израсне като специалист. И така, на журналистиката е една ламя, която те грабва, и пишех и тогава и опитвах да публикувам. Имам публикувани стихове от Станка Пенчева, от други така сериозни автори. А това, понеже отговарям на някои въпроси, защо чак сега? Обаче, ходенето по редакции всъщност страшно ме нараняваше. Някои от редакторите, които днес издават жълти вестници, са ми казвали доста груби думи. И аз реших, че това не е битка за мен, стиховете си ги пиша за себе си, това е мой начин да живея. И така те останаха в тефтери, в папки. И в един момент, вече вървят годините, и аз се оплаших какво ще оставя на децата си, какво ще ги правят тези камари от папки и тефтери. Един ден, ако си отида внезапно, не дай си Боже. Или както е писано. И тогава се роди в мен идеята да ги припиша в компютър, защото те са писани на машина. И полека-лека това се случи. И когато бях условно готова, ми предложиха от няколко издателства. Аз попитах моя приятел доктор Найденов. Той има издателство. Той каза за тебе винаги. И аз реших, че тук ми е мястото, защото се свързахме толкова вече 27 години. Живота ми е преплетен и моята активност е пак с думите, но в друг план. И се случи чудо. Защо ви го разказвам? Защото всеки от нас има нещо повече, носи нещо повече в себе си. Първо се появи прекрасен редактор. Аз много уважавам Антонета, но не съм смела да й предложа нещо, защото ми трябваше някой да ги оцени. Аз съм 55 повече години с тях и нямам реална оценка. Тя беше много толерантна и дори от ученическите ми тетрадки. От ученическите ми стихове вложи. И ако има наивност, и то е... Аз така си представям, че заради чистотата, която носи една душа от началото на пътя си, са сложени. Да, някои са наивни, аз ако трябваше сама да ги сложа, нямаше да ги сложа. Други са малко по-тежки. В живота ми така се случва. Виждали сте в железница тепавицата. Тя е 5 метра дълбока, един конус с един водовъртеж, и като пуснеш тежкия килим, той може да се върти отгоре, но може да отиде на дъното и водовъртежа след време да го качи горе. И спрям е малко поизбелял, но чист. И в моя живот се случва няколко пъти така да ме хвърли много ниско. Живота и след това да ме избута нагоре и аз да изплувам и да излетя дори. Всичко това го има и докосва се в книгата. И знаете ли, много ми е интересна тая младата, дето ги е писала, защото повечето неща са от младите години. Колко всъщност е била наясна с живота и е била мъдра в това отношение. И няма повече да ви говоря, просто искам да ви кажа, че всеки от нас по един творец, обичайте го, творете каквото ви е на душа и бъдете светлината, която има във всеки един от нас. Благодаря. Когато
Така, благодарности на доктор Найденов, благодарности на сина му Георги Найденов. Те ме свързаха, освен с Антоанета Николова, и с един прекрасен преподавател от Художествената академия, доцент Николай Цачев, който в момента е преподавател в Бургаския университет и там отиде. Но той ми казва: абе, дай още 3-4 стихотворения. И аз почвам да вадя и намирам на листчета буквално и питам: Тони, това за тебе добро ли е? Тя вика: я вземи да извадиш още каквото има. И така малко е поразбъркана книгата, но първото, което стихотворение аз ще ви прочета и с което започва книгата, буквално беше на един скъсан лист и е излято от душата и от рода ми, от съдбата ми. Ти откъде придойде спомен пресъхнал, като старо корито на суха река? Тъй отдавна събориха старата къща, в чужд прозорец надзърта оцелялата круша. И на теб ли да казвам? Нямам свои пътеки в този град роден, нямам нищо свое сега. Ще ми повикат 2-3 телеграми черни, ще прелея гробовете и ще се върна назад. На децата си после, като приказка, ще разказвам как по втория орех баща ми люлял в своята нива. Почти невероятна история. Баба и дядо невъзвратимо спят. Ще намекна и аз за участ такава, в нещо свое да мога да се приютя, да разбие животът ми панелната скоба и до залеза пътека да изплета. На баща ми. От съня ми се спуска пътека, бяла диря по бяла снага, и за миг съм в страната далеч на моята родна земя. Префучават край мен километри, сипят се впрегнати сини води, затрупваме нямо безветрие, маранята своя фокус мени. Аз пори с навити ръкави, с отекващи стъпки в жърта, прикосявам земята корава, благата доброжанска земя. Черен път ме отвежда в полето, да се изкъпе в златни жита. Вдигам поглед. Небето синя кърпа подава, да се изсуша. Гривици в сиво и пъстра наметка, магове с потайни криле, към гората ме водят. Разпозната, в моето име запяват диви петли. Но знаете какво значи фамилията ми? Не ме привързвай към себе си, любов. Ще искаш всеки ден да се доказваш. Да ми казваш, че съм хубава, че очите ми са градини и се давиш в косите ми. Не ме привързвай към себе си, любов. Ще ме погубиш. Или ще можеш да го казваш без думи. Това не мога да го подмина. Също е от тия, дето извадени в последния момент. От притчите потънали в засипания кладенец, от дивата гора допряла нос в прозореца на детството, от къщата привикнала със самота между гората и полето, от розовите храсти пред домата и чисти спретнат под пръстите на майка ми, лъчи от слънце и от честни прями думи на трапезата, от ведрата спокойна светлина в очите на баща ми и оне мирис на треващ овците подлудяващ, от що ли или от кога дълбоката и дива рана. Вие сами ще ги четете. На моите приятелки Валя Раденска, Ива Йолова, Диана Челебиева и на себе си. Навън е ледна и мъглива, градинско бяла, градско сива зима. Върху телата мъхисти доспехи от родни овчи кожи, от вълни чуждоземски дрехи. И сняг да е валял, денят не винаги е бял. Високо по етажите нагоре, в нощта ще светне еднокият прозорец и ще повтори силуетът ти ревниво. Достоен наем на съдбата си платила да си сама, да седнеш мълчалива, вечерята ти ще изтина, но в топлия уют на мрака душата ти пътеката си чака.
Сега ще бъде честно да кажа благодаря на моя съпруг, с който навършихме 35 години на 15 октомври. И самотата е човешко състояние, но за нас думата заедно и живот пълноценно е абсолютно вярно и много му благодаря. Всичко си отива. Днес искам да направя нещо, да се върне лятото и задържи росата в розите. А всичко си отива. Ще ти изпея нежна песен денят, ще прошуми и ще си иде. Всичко си отива. Иконата отсреща е бяла рамка, не виждаш ли? Дори и тя е слязла. Навярно се е уморила. Всичко си отива. Летен дъжд. Това е едно от любимите ми стихотворения, за това ще ви го прочета. Внезапен дъжд ветрото си разплиска, жаравата на август засъска, зацвърча, разбудените улици съблякоха праха и пешеходците прибраха мокрите си риси. Но плитко е ведрото на лятното небе, припряно слънце изпи последните му капки, наориха листата по сребри и котето подмами със слънчевото зайче. А ти, балконският човек, от своята въздушна кота, изпод досадата да отшуми дъжда, така неволно детството си преживя, когато дъжд внезапен разсипа си ведрото отсреща, на двора с къща оцелял за кратко сред кулите бетонни с асфалтови пътеки. Видя как слънцето облеча ореха в сребряна дреха, как котето намокри в локвата и чу мушкатото на двора, звънчето калайдисано, да пее нещо свидно, нещо алено, високо е, не се навежда, мамиш се. Напитка ли ти са мириса? Но около дъръма, с трева немирна между стъпките, наместо детство, ти сам видя как след дъжда, за никъде не бързаш, отиде си след обедът. И предпоследното, първото ми изпубликувано стихотворение се казваше Октомври, пък това е по-старо. Октомври е, като празник дошъл подир жътва и лятната жега. След първия есенен дъжд от тополите злато се сеща. Тичат облаци по разбуненото небе, трупат пух за благодатната зима. Хризантеми закъсняло цъфтят, след тях ритуално цветята умират. Всяка граница е като тържество. Животът минава оттатък. До тук каквото било било. Спира есенен, се сбогуваме с лятото. И ще прочета последно едно стихотворение с извинения към всички хора, които някога съм наранила. Сигурно го правим нормално и аз така съм си го изразила. Покрай реката тичат треви, олюляват се, падат, повдигат и прикриват овъглените запустели следи от последния мост зад гърба ми изтинал. Пришелците не знаят, че в отсрещния бряг крие същата мъхеста рана. Газът гъстия буренак и проклинат дъжда, а реката изтича пенлива и няма. После нейде след прикътан завой се измъква на вира от хладните скути и разстила прозрачното свое платно върху обло блестящи каменни стъпки. Не принуда довежда реката до грот, а мъчителен тайствен ритъм, да се слеят начало и край, не било сторено и немислено. Само нека вали. В самотния бяг, през треви, дървеса и подмоли, ще достигне реката заветния бряг и в морето ще се разтвори. Много благодаря. Просто невероятно. Не знам аз как да попиша. Принципно не се случва много често да правим такива събития, но това е толкова
истинско, толкова интимно, толкова спотено. Направо няма думи. Благодаря ви много за всичко. Сега, ако искате, може да зададете въпросите си към Ели. Или някой нещо да каже. Ако някой друг иска нещо да каже, заповядайте, да. Някой, ако иска нещо да ви пожелае също. Ето, Ева, заповядай. Втори доклад. Аз първо искам да благодаря и на Петю, и на тебе. Защо? Защото миналата година, когато и на мен ми озря момента, нали, както това ще ми се въпроси и към мен, когато озря момента, за да ги събереш, когато и на мен ми озря момента и го изненадах първо Петю, така и така събрах си стиховете, навеки си види за дете. Помниш ли какво ми отговори? Те го прекрасно, но никога не сме издавали стихосбирка. И аз ти казах, ето, ще добиете опит, така че ще може да бъде. Да, и затова искам да попитам пък Ели, нали, след толкова години, защото и при мен го имаш този момент, какво беше преломното, което те накара, че вече трябва да издадеш, трябва да излезем бял свет? Ами, аз казах първо наследството, това, което има по шкафовете, и второ бяхме на една среща така с колеги и те си говориха, ето и Елена Влашка, благодаря ти, Елена, това е създателка на женски вестници, познаваме се през Аквасорс, но тя всъщност е колега. Тук се познаваме с Людмила, Здравко, доктори по професията, поезия има. Попитаме един случайен човек, ти нямаш ли стихове, защо не ги издадеш? Това преди няколко години. И аз си казах, то в момента кой не издава стихове? Или може би път да има нужда. И почнах да разсъждавам, четат ли хората стихове, графомания ли е, но реших. Край, вече трябва да ги освободи от себе си. И така се случи. Благодаря. Всичко се случи после с промисъл, едва ли не. Аз също съм издавал стихове в формата на един стих от моя добър приятел Бранко, който вече го няма. Той го беше написал почти на 90 години. И му казах, Бранко, дай да ти издадем една стихосбирка, защото много хубави неща правиш. И той каза, добре, и умря. И така останаха някъде заключени в интернет зад няколко пароли неговите стихове. И затова, нали, ако имате стихове за издаване, нямаме много време да знаем. Обаче също искам да кажа, че и на Тео стиховете ме разплакаха, и на Риспин стиховете ме разплакаха. Или са много добри, или аз вече съм нещо много. Аз много усещам стиховете. Първото е, да. Много усещам стиховете. Така, ако една колечка може? Може, разбира се. Аз не познавах Ели като поет и дори не знаех, че пише стихове, а я познавам много добре, обаче в много други сфери на живота и в журналистиката, разбира се, защото тя пишеше усилено, пишеше много хубаво, беше и главен редактор на един вестник по едно време и така нататък. Но това, което искам сега да кажа, защото още не съм се запознала с поезията, освен това, което чух и което ме трогна истински, но искам да кажа, че важното в случая не е само, че всички сме с една стихосбирка тук. Важното е, че сме тук заедно с Ели Хорозова, защото тя самата е една стихосбирка. Целият живот е такъв. Аз, както я познавам, нейната душа е красива, сантиментална, отворена за хората, винаги готова да помогне, винаги нежна по същество, не само по вид, за което я поздравявам за вида и между другото. Така че просто много се радвам, Ели, че можахме да станем съпричастни и с твоята поезия и ти пожелаваме, може би пък да има и още една стихосбирка. Де да знае човек, може би освен така отправена повече към миналото, може би, доколкото разбирам, пък тук виж, че добиеш така един ентусиазъм за бъдещето и това се случва понякога. Пожелавам ти от сърце.
Нашето ще е сатира. Ако няма вече други въпроси, Това е моята сестра, Тони, Антонета. Заповядай. Аз съм Нели сестра и съм много щастлива от това, че тази стихосбирка видя бял свят. Благодаря на доктор Найденов и на Георги Найденов и на прекрасната рецензия, която сте написали и на усета, който сте проявили да ни представите стиховете такива, каквито са те. Аз, какво да ви кажа, толкова много харесах тази книга и я чета на капки, защото за мен тя е чета е по-мъничко, по ред, по стихотворение. Не мога да я чета наведнъж. Първо, тя не може да се чете така наведнъж. Второ, това е един концентрат от спомени и чувства за нашия съвместен живот, който припознавам в много от редовете на стиховете. И Ели беше едно много вглъбено, много съсредоточено, мисловно проявяващо се дете. Аз помня от най-ранната си детска възраст. Съсредоточена, концентрирана и сега в стиховете виждам, че тя е опознавала света и себе си чрез чувствата си, на които е дала такъв прекрасен образ, такива прекрасни картини. Някои от думите ѝ са като живи същества, с топтящи сърца, пълнокръвни. Други са като сочни плодове, от които те омайва аромата им, усещаш вкуса им. И си мислех следното нещо. Така, опознавайки живота и света, вървейки по пътечката, стъпка по стъпка, ако се обърна назад, ще видя, че това е един много голям, много широк, много красив път. И ти пожелавам това, което каза и госпожа Елена Влашка, от тук нататък да събереш мъдростта, която носиш в себе си, да не се свиниш от това има ли кой да чете, няма ли кой да чете, ти я напиши. Ще се намери това. Ще ми позволите още съвсем кратко нещо да кажа. Наистина много обичам Ели и я обичам осъзнато от съвсем ранната си възраст. Бях на 5 години, когато благодарих на майка ми и баща ми така много тържествено, че са ми родили сестра. Те се изпокапаха от смях, защото аз съм по-малката. И аз този миг го помня и мога да разбера защо моите съкровени чувства напълно осъзнати, които продължават през всичките години да са същите. Благодарна съм, че имам сестра и че сестра ми си точно ти. Благодаря ти. Тази седмица трябва да я преживея да получи толкова благодарности. Макар и да не мога да говоря, но искам да кажа нещо. По принцип, когато започвахме нашата издателска дейност, Повтарям ли? По принцип, когато започвахме нашата издателска дейност, основната идея беше да сме полезни. основната идея беше да сме полезни. И сме издали много полезни. И сме издали много полезни книги, факт. Обаче сега, след като Ели ни представи нейните стихове, аз мисля, че с тази книга ще бъдем супер полезни. Аз мисля, че с тази книга ще бъдем супер полезни. Защото ползата и практичността от едната страна ще се балансира с красотата и с емоциите. Защото ползата и практичността от едната страна ще се балансира с красотата и емоциите. И затова се обръщам към други такива поети, дето И затова се обръщам към опасност други да умрат с тях стиховете. поети, за които има опасност да си отидат с стиховете. Не дайте да ги заключвате
Не ги заключвайте, а дайте ги на хората, а хира е с вас. За мен е, както и надял книгата, прекрасно бижу, което ще украсява всеки един дом. Може и това да преведеш. Мога да ги чета на децата си. Мога да ги чета Петър на казва, родителите си. че това е тази книга, както и книгата на Теодор Троев, е прекрасно бижу и може да ще украсява всеки дом и може да се четат и на децата. Те не всички, нали? Малко виното повече. Стихове започват вече да се пеят песни. Да, няколко песни. Абсолютно. Пожелаваме ти да те да се леко, да се пееш. Аз много съм щастлив за това, че имам някакъв път в тази работа. Обаче моят път е някъде там, дето викат седма вода на кисел руснацата. Истинския виновни за това да ги има тия неща. Моя сън. Както е едно момче се превърна в зрял мъж, глава на семейство с деца. Директор на издателство, човек, който си знае пътя и върви напред. И аз съм така, благодарен съм, че го имам, защото той вижда какви хубави неща прави. Достоен син до баща си, представите ли си на самия ми рожден ден, на юбилея на 10.10. Бога ги звъни след обяд 4 часа и казва след да си вземеш книга. Благодаря на майка Молина, която също ми е приятелка, за това добро, възпитано и стойностно момче същество. Благодаря. Аз съм бубонечка, която ще лази по твоята пътечка. Ганди ми посвещава на всички празници стихотворения. Това е първото четене. Първото четене на Иван с кюстендилски корен, но има една прекрасна съпруга в центъра на София, го е заземила тук. И той какво да прави, пише стихове човека и на рожден ден, на нова година, в празници, винаги си получаваме нашите поздрави. Заповядайте, почерпете се, да стана така и късно време, може някой даже да е гладен и каквото има, е поръчано за нас. Вода, виното е розе,